всички по целия свят. Протегнем ръце, ще се срещнем, ще остане далече назад студеният вятър и есен. И тогава надежда ще има, навярно през цялата зима. Много ли струва това, да протегнем на някой ръка? Много ли струва това, да протегнем на някой ръка? Ако всички на тази земя погледнем за миг към звездите, ще открием, че пада една, като детска сълза от очите. Ти звездата не можеш да върнеш, но можеш дете да прегърнеш. Много ли струва това, да протегнем на някой ръка? Много ли струва това, да протегнем на някой ръка? Отминават сезони и дни, животът все пак продължава. Милиони съдби и всяка от тях задължава. За бистра вода, топла дреха, за обич, надежда, утеха. Много ли струва това, да протегнем на някой ръка? Много ли струва това, да протегнем на някой ръка? Много ли струва? Здравейте, да ви се представим. Ние учим в основно училище Свети Иван Рилски, град Перник. Аз съм Елена, а аз Яна от 2 В клас. Връбчетата! За вашата идея "Подай ръка" ни разказаха госпожа Велчева и госпожа Петрова в началото на учебната година. Ние много се зарадвахме, че можем да се превърнем в малки учители на дръбосъчетата от полудневната група към училището. Кой знае, може би щяхме и ние да научим нещо от тях. Сме възхитени, че можем да сме екскурзоводи на малките в опознаване на сградите на училището, първите им стъпки в страната на знанието. Чакахме с нетърпение срещата ни. И тя дойде. Всички заедно отидохме в детската градина. След запознанството ни ги хванахме за ръка и ги заведохме в нашата класна стая. Там ги чакаше изненада. На екрана се сменяха есенни картини. Звънчетата ни изненадаха приятно. Бяха научили много за промените на природата през есента, като че ли и те ни бяха екскурзоводите. Ние не останахме назад. На свой ред им прочетохме, както госпожа Велчева казва, точно, бързо и изразително. Разкази и стихотворения за есента на известни детски писатели от нашата читалка. И станахме приятели. И както става само, ако сме такива, получихме покана от тях отново да се срещнем. Този път домакините бяха звънчетата. Грабдахме четките, боичките и блоковете. Заниманията на детската градина се превърна в голямо ателие за талантливи художници. Всеки се стараеше да покаже колко добре работи с четката и цветовете на есента. Имаше какво да научим един от друг. После с гордост показахме картините си и помогнахме на маничетата да украсят дървото в детската градина, за да остане есента дълго време на гости при тях. Наближи празника на град Перник, който е и патронен празник на нашата. Предстоеше подготовка. Като първокласници получихме подарък от пернишкия писател Славчо Чанов. Книжка за град Перник. Госпожа Велчева направи презентация, а ние пък прочетохме много за историята на града. После бишките от програмата Envision, с която работим вече 2 година, ги посетиха и разбрахме, че са слушали внимателно нашия разказ за града. Отговориха на въпросите с лекота и после един хубав октомврийски ден направихме истинска разходка заедно. Спряхме се през паметника на светеца Иван Рилски, близо до двореца на културата. Алекс увлекателно да ги сказах за живота и делото ми. После заедно се несохме цветя. Бяхме горди, че нашето училище носи него. На вечерието на празника приятелите ни от полудневната група Звънче отново бяха наши гости. Заедно научихме още интересни неща.
за създаването на училището, как той е изглеждал в миналото. И както обещахме, много скоро заедно с мишките на Envision гостувахме на мълчуганите. Те вече по-бързо се справяха с мишлетата и ни изненадаха колко много са научили за училището ни. Освен това, го бяха нарисували като истински художници. Да не си помислите, че приятелите само учат. Не, могат и да се забавляват истински. Ние наистина добре си прекарахме на новата спортна площадка. Наближи дългоочакваният от всички деца празник – Коледа. Какъв подарък да направим на нашите приятели звънчетата? Помогна ни госпожа Велчева. Да направим театър! Актьорите са пред вас. Котарани, Лисан, Джуджетата и Снежанките. Не може и без червената шапчица и ловеца. А сега и песента за приятелството. Всяко добро ражда добро. Елеят на дядо Коледа, подарени от звънчетата, се настани на почетното място сред играчките на коледната ни елха. Снежната и дълга зима не попречи на следващата ни среща. Тя бе свързана с името на един от най-великите синове на България – Васил Левски. Да научим повече от книгите за него. Библиотеката на училището е най-подходящото място както на много места, така и тук част от революционен комитет, който ще започне тайно своята работа за освобождението на милното ни отечество. Смелост, брат! Вече е образувано при временно правителство на България. Това правителство ще изработва и закон. Нареда според която нареда ще се водят нашите работи до изпълнение да остане. Интересно беше не само за мълчуганите, а и за връбчетата. Заредиха се студени дни. Много от нас бяха нападнати от вируси. Оредяха редиците и на звънчетата, и на връбчетата. Как ли да ги преборим? Отново сме заедно. Този път направихме празник на здравето. После малките звънчета доказаха, че са внимателни зрители. Отговориха без грешка на поставените от мишлетата на Envision въпроси. Звънчетата очакват с нетърпение посещението ни в подземните галерии на минния музей, разходката ни до крепостта Кракра и състезанието в края на учебната година. Знам и мога! Благодарим за вниманието! До нови срещи! Ние сме в свободния свят на мечтите, с перо от птица, нейде в небето, се стръкче цвете, нейде в полето, слънцето грее, за нас са лъчите. Ние сме в свободния свят на мечтите, сърцата с радост, душите с песни, срещаме нашите верни, чудесни, нейно величество, негово сиятелство, нашите магически, дружба и приятелство, дружба и приятелство. Искат ли клетви, искат ли думи, щом в очите ни пламъци лумнат и честни
длани, вдигнем за знаме и звъннат весели детски камбани. И светли клетви, и светли думи, щом в очите ни пламъци луна. Сърцата с радост, душите с песни, срещаме нашите верни чудесни.